Моля, станете прави! Моля, седнете! Не сме на пазара в Пазарджик. Искам тишина и уважение, госпожа Айше. Искате морално обещение. Да, искам 500 лева за разбитото сърце и още 200 за обувките, дето ги хвърлих по него, като го хванах с апне. Не! Госпожо Пътне, какво ще кажете? Господин съдя, дай санките! Дай санките, вие се плашите и въртовките! Аз виновна не съм се, че съм по-хубава! Ама двете са хубави, ама Пътне има интернет в къщата. Не бе, аз ти пусках лайфай от ключите, без да знаят. Съдът не е тикток. Господин Сърни, с коя искате да сте? Ако може понеделник, сряда и петък при Пътне, а останалите дни при Айше. Не!